Значи има талак стабилен тук. Да, винаги са. Дойдем ли на север, нищо не виждаме. Да. Винаги са в изгодна позиция. Сарко ме гони, къде сме? Flight controls. Flight controls. Пълно кефи. Бом. Питата. Вперед. Flight controls. Flight controls. Това май взема втори креейт, аз нося креейт. Абе, трябват тук от 4-5 часа не е мърдал от енигмата. Flight controls. Flight С controls. 21 ли лети пак? Сега в момента е с сами 24. Flight Ако лети ли controls. 21 и Flight 24? controls. Това нещо ги разлюби F-16. Ай писнало ме на човека сега. Иска нещо да промени. Този път енигмата 80 слота са пускали. Ти до сега как бях? 70 60-70. Майко мила. Той някой То път няма и да по 100. сича, браче. Не, няма да сича. а с 64 играча в момента. И не, той ги е пуснал и пускал ги и по 100 слота. Майко. Имам сплеш? Altitude. Altitude. Имаш сплеш ли? Да. Браво. Не успях с твоите F16 къде я фана. Ударих другата дет пролежаваше. Няма значение. Чувам на Бандарлинге, че на Муниро. Мандара Басти е по-близо, ако си тук при мен. Бандарлинге. По-близо е Ленгето, да. О, ма ние там имаме такова. Бая сме ги напреднали. Точно ти успя да стоиш репиер. Но той 16 Не, аз си дал удар с Да, и дал иска да кажа. Току-що. Браво. Ами аз успях май да влеза в 80-те. Браво. Flight controls. Идвай да ни пазиш и пак да... Добре, сега съм също по-пушена, само че ми пусна откъде бе, от Бесланчо. От Бесла. Flight controls. Flight controls. На кой му диктуват, бе? Някакъв има... Не, стракър ли е, ама казват като пакър, е така. Майка ти да е от 8 мили си пуснахме с този хобот. Найт Талкър, а те така го казват, че е все едно палкър, нещо такова. И не можахте да се вземете ли, бе, Тани? Никой. Ето го. Значи не се обичате достатъчно. 6 мили, Fox 3. Flight controls. Flight controls. Няма пуск по мене. Сплеш! Да, фака, измори ме. Измори ме. От 6 мили, брат. Ама Човек, той на колките чисто... беше? Не е ход, чисто визуално си го намирам тук 2-3 пъти, само визуално го търсим. С строба. На строба. С строба, да. Но той преди малко ме пита точката, вика ти, този радар на хорната моли да намери К-50 може с строп. Ако го виждам визуално с строба, ще го цъкнем. То радара на хорната дали мога да намери К-50? Не, Да. на Хариера. На хорната, бе. За хорната ли пита точно? Да. Не бе, Тани, просто бях зависнал, не знаеш. Ще намери радара, как няма да намери? Ниско зависнал, за да може по-трудно да различи радар. Трудно ги намира, ако си